Здравейте! Днес ще направя обзор на темата за дигиталните пари, златото, биткоина, цената на храните, електронния контрол, ще има ли свободни зони на Земята. Ще направя обзор на казаното предимно в две предавания от 22 и 24 юни 2026 година. Но някои елементи са от предишни предавания на полския ясновидец Кшиштоф Яцковски. За тези, които знаят полски, ще съобщя, че първото предаване се казва «Ктото есть обце», визия на живо, а второто е «Кеди засервуйон нам крах», визия на живо. Обзор на първото от двете предавания. Господин Кшиштоф, какво ще стане с биткоина след 5 години? Как ще се впише биткоинът в системата на дигиталните пари? За да отговоря на въпроса за биткоина, предварително трябва да обясня следното. След 5 години парите в сегашния им вид на практика вече няма да съществуват. Електронната валута ще функционира като мрежа. Ще има само дигитални пари. В рамките на 5 години ще бъде създадена програма за автоматична счетоводна отчетност и всяка държава ще разполага с такава. Няма да може да получите пари или да купите нещо, дори и най-дребното, без автоматичното му фиксиране по дигитален път. Всички ваши доходи и всички ваши покупки ще бъдат регистрирани, а парите ще съществуват само в електронна форма. От тук нататък аз, която правя този обзор, след като преведа предаването от полски и сега чета тези редове, постоянно ще ви напомням, че това са видения на полския ясновидец Яцковски, а не научни прогнози. Яцковски продължава. Ще бъде създадена система, която ще контролира всеки актив, всяка стойност. Всичко ще бъде свързано с тази система. Всичко, което не е свързано с нея, ще бъде незаконно. Ще има пълен 100% контрол и наблюдение върху доходите, покупките и продажбите. Всяка държава ще има своя собствена система, но тези системи ще бъдат сходни в различните страни. Всъщност, възможно е тази система да бъде управлявана от изкуствен интелект и всяка транзакция на всеки гражданин в дадена държава ще се фиксира и незабавно ще се осчетоводяват приходите и разходите. Системата за автоматична счетоводна отчетност ще изчислява данъчните задължения на гражданите и на бизнеса към държавата. Плащането на данъците и всички останали парични движения ще се извършват чрез тази система. И сега за биткоина. Биткоинът ще продължи да съществува, но ще бъде много по-евтин и ще представлява алтернативна валута, която също ще бъде свързана с системата. Той ще бъде по-малко привлекателен вариант и със сигурност няма да запази финансовата си свобода, защото тази система няма да го позволи. Въпрос. Може ли да запазим парите в брой? Парите в брой ще останат до някъде, но само за изключителни случаи. Хората ще трябва да кандидатстват за разрешение, за да теглят по-големи суми в брой. А по-малки суми изобщо няма да могат да бъдат теглени. Това ще важи само за изключителни ситуации. За всичко, което не е предвидено от системата. Ще съществува специална електронна финансова мрежа, която незабавно ще регистрира всичко. Ще има определен период, през който хората ще могат да декларират своите средства. Ако някой е укрил пари в брой, ще трябва да ги декларира до определен краен срок. Ако не ги декларира, а ги запази и в последствие ги използва, това ще бъде наказуемо. Така ще дойде момент, в който хората ще трябва да се откажат от използването на пари в брой. В предишно предаване Кшиштоф Яцковски споменава, че на много места хората ще преминат към натурална размяна като начин да се избегне този свръхконтрол. Например, аз ти давам ябълки и ти ми даваш домати. Аз преподавам на децата ти математика, ти преподаваш на моите деца пияно, но без да разменяме пари, без да си плащаме взаимно
стока за стока, услуга за услуга. Ще бъде ли контролирана продажбата на лични вещи чрез платформите онлайн? Ако някой притежава ценни вещи към момента на създаването на тази система, ще трябва да ги декларира, например, скъпи бижута или други ценни предмети. В противен случай, ако по-късно пожелая да продаде такъв предмет и той не е бил регистриран в системата, може да получи огромна глоба или вещта да бъде конфискувана. Тъй като всичко ще трябва да бъде регистрирано, хората ще могат да продават тези вещи законно по електронен път, ако са ги декларирали на време при въвеждането на системата и са посочили, че ги притежават. Може да се стигне и до това всеки да бъде задължен да декларира абсолютно всичко, което притежава. Въпрос: ще участва ли целият свят в тази дигитална система? На фона на този пълен контрол и наблюдение, някои страни ще останат извън системата. Не целият свят ще се подаде на тази идея за електронни пари и изцяло електронно финансово отчитане. Ще има държави, които изобщо няма да участват в нея. Например, някои страни в Латинска Америка и някои азиатски страни. Бразилия, Чили. Може да се изброяват много държави в Латинска Америка, в почти цяла Африка, а в Азия държави като Индонезия, Виетнам, Лаос, Цейлон, Шри-Ланка и много други ще бъдат местата, където хората ще търсят свобода, когато фискалният натиск стане много по-голям. Какво ще стане с златото? То може още доста да падне надолу. Спадът може да не е толкова радикален, но имам усещането, че златото може да бъде понижено с още около 16-18%. Но през ноември, казва той, златото изведнъж ще започне да се покачва. Това може да означава, че през ноември ще се случи нещо, поради което златото ще тръгне нагоре. Въпрос: ще има ли природни катаклизми, които може да повлияят на икономиката? Яцковски предполага, че тази година добрата реколта няма да може да се събере. Става дума за 2026 година. Ще се случи нещо с земеделието, нещо неблагоприятно, и това ще намали добивите, събираемостта на реколтата и цените на храните силно ще се повишат. В Европа ще има много силни бури, и то не само в неговата родина Полша. От южната част на Полша и през още 2-3 държави по-на юг ще премине регионален катаклизъм, какъвто не е имало отдавна. Ще има както проливни дъждове, така и ураганни ветрове. Важното е, че ще обхване огромна територия от 2 или 3 държави и ще причини огромни щети, включително и на земеделската реколта. Ще има ли съпротива срещу тази система? Много хора ще се уморят от тази система. Вече са изморени. Ще се уморят и ще започнат да бягат там, където няма система. Ще бягат там, където има шанс да се живее свободно. Но свободният живот налага да се откажеш от определени удобства на цивилизацията. Въпросът е, че човекът не е създаден да живее удобно, а да живее здравословно и да има усещане за свобода. Обзор на второто предаване. Kiedy засервуju нам крах? Кога ще ни сервират крах? Кога ще ни организират финансов срив? Отново ще напомня, че това са ясновидски видения, а не научно доказани факти или прогнози. Въпрос: кога и по какъв начин ще дойде краят на парите в брой? Яцковски казва: в Америка внезапно ще се сринат мощни застрахователни фондове, но наистина много мощни. Това ще предизвика вълна от сривове на различни други фондове. Не знам дали това има смисъл, но съм усетил 2 думи – търговска банка, казва Яцковски. Убеден съм, че ще дойде време, когато кешът, парите в брой, ще загубят стойността си моментално, но загубата ще бъде толкова бърза, че не сме виждали такова нещо от разпадането на комунизма. И това не се отнася само до Полша. Ще ви кажа, че този срив ще бъде началото на края на банкнотите, на кеша, който ще бъде напълно премахнат. Ще има толкова големи загуби в стойността на валутите,
че когато по-късно политиците започнат да се отдалечават от кеша в различните държави и да го заменят с алтернативни електронни пари, за да спасат ситуацията, никой няма да съжалява за банкнотите, защото те напълно ще загубят стойността си. Най-вероятно това е планирано. Сривът на финансите е планиран. Вероятно това е една от по-драстичните фази на новия световен ред. Ще се случи през ноември, но не знам дали тази година или следващата, но го усещам през ноември. Бележка. Последните твърдения, нов световен ред, програмирано, планирано, са конспиративни интерпретации на ясновидеца и не представляват проверима или потвърдена информация. Яцковски продължава. Този срив ще унищожи спестяванията и активите на хората, които ги държат в парична форма. Парите буквално ще се стопят. Безкасовите алтернативи ще се притекат на помощ. Мигновенно ще бъде създадена нова финансова система, но тя няма да ни освободи от нищо. Хората, които ще загубят активите си, държани под формата на пари, ще понесат загубите. Ще им бъде дадена фалшива надежда, че след няколко години, да кажем до 7-8 години, ще успеят да възстановят своите активи. Но това ще бъде илюзия, защото вече ще съществува напълно различна финансова система. Когато настъпи този срив, в западните държави зад океана ще започне огромен хаос. В продължение на няколко дни е възможно банките да ограничат достъпа на хората до личните им средства, а някои банки дори временно да затворят. Суровините ще поскъпнат рязко и много хора ще се радват, че цената на благородните метали или на други стратегически суровини се е повишила. Имам обаче чувството, казва Яцковски, че тази радост ще бъде много краткотрайна, защото цените ще се покачват толкова бързо, че това вече няма да отразява реалната им стойност, а ще се превърне в безумие. Правителствата много бързо ще ограничат това и ще въведат фиксирани цени, както за благородните метали, така и за суровините. Така ще бъде овладяна тази ценова лудост, поне за известно време, чрез изкуствено определени цени на тези активи. За кратко време ще усетим вкуса на комунизма, но преобразаването на света понякога е болезнено и тази фаза със сигурност ще бъде болезнена за всички нас. Ще има ли протести по света? По света ще има много протести. В някои държави или градове временно ще бъде въведен полицейски час, защото хората ще излязат по улиците в знак на протест, убедени, че са били ограбени от системата. Какво ще се случи с долара? Този крах ще предизвика и падане на долара, но то според Яцковски ще бъде планирано. Визията на ясновидеца Яцковски е, че новата валута ще се нарича бинар, долар бинар с Б. В света ще се създадат две валутни системи. Едната ще бъде азиатска, която ще се опитва да се спаси от краха и кризата на западните държави, а другата ще бъде западна, зависима, да го наречем в кавички, от долара бинар, каквото и да означава това. Когато се срине реалният паричен свят, валутата, материалните пари, с новите дигитални пари ще дойде и пълното наблюдение, дигиталният контрол. Това ще бъде обяснявано с факта, че голямата криза е възникнала заради действията на големите застрахователни корпорации и че техните действия са сринали целия паричен системен ред в западните държави. Това ще бъде целенасочено обяснение и на базата на това обяснение ще ни налагат контрол върху цифровите пари. Напомням, че това не е научна прогноза, а видение на Яцковски. Въпрос: ще се допуска ли овърдрафт в новата система? Какво означава овърдрафт? Не всеки знае и за това ще обясним. Овърдрафт е възможност да похарчиш повече пари, отколкото имаш в банката. Овърдрафтът е малък заем, който банката ти позволява да използваш директно от банковата си сметка, когато собствените ти пари не стигат. Продължаваме с прогнозите на Яцковски. Всеки ще има своя карта или нещо, от което ще тегли пари. Може да е чип или нещо друго. И когато някой няма пари и е на овърдрафт, ще му се отпуска сума в зависимост от това какво знае банката за клиента. Този овърдрафт може да се получи дори без съгласието на банката автоматично, но това ще бъдат малки суми. Когато свършат дигиталните пари, а други пари няма да има, ще може известно време да се живее на кредит, за който изобщо не е нужно да се кандидатства.
Просто с картата ще може да се плаща, но няма да може да се теглят пари, защото няма да има пари в брой. Ще може да се плаща с картата до определен момент. Банката ще определя кога си станал неплатежоспособен и ще ти бъде зачислен дълг. На практика ще има много задлъжнели хора, защото в трудни ситуации ще могат да използват и по-голям овърдрафт. В един момент банките ще блокират възможността за използване на дадената карта, когато овърдрафтът според тях стане прекалено голям. И обърнем внимание, до друга карта няма да имаш вече достъп, защото в тази нова система ще можеш да имаш само един платежен инструмент и всичко ще минава през него. Както сега, например, гражданинът има едно свое уникално ЕГН за целия си живот. Да, ще можеш да имаш една своя сметка и това ще бъде твоето финансово ЕГН. Ще има малко държави в света, които няма да влязат в тази система. Затова ще съществуват две финансови системи. Едната ще бъде с пари в брой, макар че и тя ще бъде електронна, но ще има възможност и за тегляне на пари за плащане с пари в брой. Западните държави ще преминат само към електронни пари. Колкото и да е странно, казва Яцковски, кризата ще се разпростре в различна степен в различните краища на света, но няма да засегне Южна Америка. Това ще бъде системен крах. Крах, който ще бъде организиран от европейските и американските политици. Забележка. Това са видения на Яцковски, а не научни прогнози. Яцковски продължава. Може би има различия в мненията относно създаването на този крах. Според моето усещане, казва Яцковски, те искат да ни го поднесат и всеки по някакъв начин ще загуби от това. Това, което ще бъде загубено, няма да бъде възстановено, а след това хората ще бъдат заключени в силно контролираната система на електронните пари. Това наистина ще бъде краят на всякаква наша свобода, що се отнася до парите. Какво ще стане с изтеглените преди това кредити? Много пъти питате какво ще стане с кредитите при този крах. Не се заблуждавайте, банките няма да ви опростят нищо. Макар че хората може малко да спечелят от това, тъй като инфлацията ще изеде стойността на кредитите много бързо. Но тогава това вече няма да има голямо значение, защото важното е, че ще искат да въведат и ще въведат новата система на дигиталните пари. Различни ще бъдат новите режими в отделните държави и ще се наричат във всяка държава по различен начин. Но промяна ще има и тя ще бъде много голяма.